Аз казах, няма да излявам. Оля, тога ти! О, не! Аз желудъка ме боли. Стига да се смеете, ма дояда до вашия смях, все! Троянските коня повече няма да ме смешат. И, тъй като недавно беше един влюбленных, ще покажем моята любимата сценка. Свидание на двама влюбени, традиционно в град Болград, традиционно в парка на Пушкин, до паметника на кой? Право, на Пушкин. Оля, паметника заболямо. Как паметника? Мой да заболей. Но вчера вария с баща му ръки и той мненко се отрови. Как паметника? Мой да се отрови, ти сами се отровена, но дъхни. Как не можеш да ме разбереш? Артиста, който изображаваше паметника на Пушкин, сега нищичко не може да изобрази. Ну так намерете някой друг. У нас на всички троян съдели в Пушкин, що ли? Ти, вот ти. И насам, да, ти. Ти ще бъдеш Пушкин, разбрали? Вот, пожалуйста, нищо не можеш да довериш. В общем, нищо сложно няма. Ставаш на постамент в такава поза и заедно подсказваш словата на артистите и май не си ги знаят. Разбрали? Разбрах. Ти ко си заикаш, що ли? Какво, заметно, що ли? Слегка. Де ми се взе на главата? Ладно, качвай се. Дръж словата и ще им подсказваш. Всичко ти е понятно? Какво не ти е понятно, но какво не ти е понятно? Подвиждам хубави хора, бе. Молодец, чудо, лапец. Аз не дълго чеках този момент. Ако ти мириш ръцете му? Ами, помагах на тати Дарине при праседата. И малкичко се уръгах. О, Еленке, това тъй прекрасно. Ти такава си хазяйка. Като теб всичкото село няма да уловиш. Ай, стига. Червенях като 3-годишно вино. Казвай, за кой ме извик? За кота език? За кота език? Ну, конечно, аз те извиках. Кой друг ще извика? Ми за какво? Да погледна, жива ли си макар? Да почини малко от тази работа. Кучешка работа. Да поприказва ли? Да поприказваме за нашите отношения. Ну, давай же поприказваме. Же поприказваме. Да, же поприказваме. Давай! Давай, ще изпим по една чаша вино. Давай се оженям! Остави та пукница му, давай по-хубаво се оженям. Ой, това тъй неочаквано. Може да начало ще изпием для храброст. Аз даже и не знам какво да кажа. Слава Богу, сега не се разведем като някакво.
Словата ти днешния ден, нали знаеш? Нищо не значит. С словата трябваше да се научиш магари. Словата трябва да се научиш, магари! Кой Магари? Аз съм Магари. Не, Пушкин магари. Слушай, или казвай каквото трябва, или връй си от дома да ни те видя. О, Иленки, не могу ни. Ти гониш. Разбери, всичките нужните слова, като кажеш да ми изпръкна от главата. Най-нужните слова, като кажеш да ми изпръкна от главата. На ти малко семочки. На ти моята ръка. На ти моята ръка. Ръка. На ти моя крак. Моя крак. При чому тук твоя крак, бе? Моя крак тук ни причом. На ти моята ръка и сърце. На ти неговата ръка и сърце. И почките и всичко, което има вътре. Все! Стига! Нищо не мога да разбера. Пойче, да не те вида. Ну все, погиб поэт, невольник чести. Сейчас ти покажу, с какви умрут събруши грозди. Опа! Така в традиция голяма обърнахме любовна драма. Но наш маничек весел с тем, мораль си има, нити ай да идем. Като не знаеш слова любовни, не са мъчи да бъдат ровни. Нека са криви. Важно е да идват прямо от сърце. The